Здравейте! Казвам се Анелия Атанасова и съм управител на платформата за онлайн обучение Intenzivno.com. Занимавам се с преподаване и предлагане на езиково обучение от много години. Вие, клиентите ни, ми задавате въпроси и ме провокирате да ви дам идеи как да учите по-ефективно език. Ето следващата идея. Имитирайте съзнателно езика, който учите. Имитирането става със слушане и повтаряне на речта, като се опитвате да наподобите мелодията, особените звукове, интонацията, кратките и дългите гласни. Имитирането става, освен със слушане, с учене наизуст. Учете цели текстове, цели изрази, включвайте думите в контекст. С ученето наизуст имитацията е много пълна, защото пресъздавате динамиката на езика, словореда и устойчивите изрази. Имитирането нека стане една от важните ви задачи. Старайте се да сте артистични, дори да не сте по природа. Имитацията е основният начин за научаване на чуждия език. Търсете случаи съзнателно да имитирате всякаква реч, която ви попадне на съответния език. Очаквайте следващата ми проста идея как да учите език по-ефективно. Довиждане!